Здравейте отново! Както вече сте разбрали от заглавието на видеото, днес ще ви покажа как да си направите пухкаво желе. За да си направите едно такова, ще ви е нужна една чайна лъжичка балсам за коса, една чайна лъжичка боракс, нещо в което да бъркате, ПВА лепило, пяна за бръснене също така и половин чайна чашка вода. Започваме с разтварянето на боракса във водата. Това е така наречения активатор. След това сипваме около 2 лъжици лепило. Ще добавим по-малко от активатора, докато лепилото се сгъсти. Следващата стъпка е по желание и ако искате, можете да я пропуснете. Сега добавяме балсама за коса към сместа и бъркаме. Ако видеото ви харесва, дайте едно палче нагоре и се абонирайте за канала ми в YouTube, за да качвам още такива видеа. След като сме разбъркали всичко добре, добавяме пяната за бръснене. Разбъркваме добре, докато тя не изчезне и не се смеси напълно с желето. Аз използвах около 2 супени лъжици пяна за бръснене, като ги сипах на 2 пъти. Вие може да ползвате повече или по-малко. Качила съм в YouTube още няколко видеа, свързани с желета. Ще оставя линкове по-долу в описанието на клипа. Можете да ги гледате още и в YouTube канала ми Хайде да творим. Ако видеото ви харесва, оставете по един лайк. Също така, ако имате въпроси или съвети свързани с видеото, можете да пишете в коментарите.